Сигурно не знаехте какъв ми е гласа, защото никога не съм си го показвала. Е, не, че има много видеа да си го показвам. Просто казвам. Ако искате някакво да ми е следващия клип, по тема да е, каква игра или каквото и да е там, ми напишете в коментарите. И ако... Извинете, че питам, може да не знаете. Някой да ми каже как да си помена името на YouTube път. Ще съм много благодарна, защото въобще не знам. Опитах се, обаче, помних си го. Обаче, на търсене още съм си Никол Кръстева и снимката ми е друга. А като ми влезе с канал, снимката ми е една, а името друго. И не разбирам. Сега, ако искате думата ми е тото езика. Да видим какво правят другите хора. Знам, че Майнкрафт е много по-готина, ама... На този момент може и сега да снимам, ако съм без само излизам. Кит ПВП. Куки Бърт. Преди 5 минути ме пуска се да играя. И, окей, ако искате, хайде да изтегнем нещо от тук и да стигам в някой мап. Опишете ме цитата да ви за наистина от Майнкрафт. Сто пъти влизам и излизам, че накрая и аз нямам да знам това. Аз си показвам скина. Скина ми се повърли по меню. 5 часа търсих един скин, за да ми стане на Алекс. Имам много на внимание. Ще си го помена, ако искате в клипа. Ми ще си го помена в клипа. Айде да вземем тук, че ми се ползват мои врати. Айде ще ползваме вратите. Вътре има Гави. Калатаска. О, бях на косъм. Ако бях на Севаево, ще да съм мъртва. Само от тази не съм фен на снимането на Севаево. И да кажа, няма много снимане на Севаево, освен ако не игра с други хора.
Сега ще обием кафите, само да ви за да къде води. Другото. И то ми е спамна от тези неща. А, води до други такива изходи. Бъде глупост. Няма се стогем. Как бъда влезал? Моя чухка е пълна в сетая. Ай, малко си попадаме. Добре, не можеш и малко по-бързо. Ти не пусна най-седна. Елазке. Добре, ако искате сега да изберем скин. После да продължим да гледам, че нещо ме не е вита, не имам скин. Панда Гърл. Имам сел. Пипер Маск. Гърл. Така, ще оставя вие да решите с какъв скин да съм. Ако искате да съм с този, му написете името в коментарите. Чете и гласа и го слагам. За всеки. Ако искате да сте с този, пак му писате името и цвете и пъти. Ако го видя, слагам тоя. Добре, да казваме 10 пъти, ако го видя. Не, не, чети. Ако го видя. Ще им казвам, само ще го отвам така и вие си знаете какво. Според мен той е много готин. И всички ще гласувате за него. Деми Левато. Деми Левато. Ама гъгът и тъпата присъставка на Тейлор Свифт. Кати Пери. Когато въпросим пича на Кати Пери. А тая клана дори не бейца на реклама на тъпо нещо. Клима за закумите. Не, че имам нещо против. О, Литъл Кейли. Кейли. Колко е година. Ако има и в зелото, ще си умра. Оп! Ох, не знам на какво ми си за тези неща. Little Kaylee? За Little Kaylee знаете какво да гласувате. Знаете. Ох, знаете си. Така, докато вие ми избеете скин, сте си сложа тоя. Иначе вие избирате. Нали? Да. Просто съм уникат.
Ще видим всичко от цветове. Комплекс. Мог да пита скинува с тук долу. Rainbow, pink rainbow, cat, star, pink girl. Абе сте ги нам, само така и вие си го сълте. О, мъг бъдвати. Пинкент, бъбъл, о, според мен това е пъти. Била съм вътно с него. Best Bobbing Girl. Да секси. Много секси бе, няма с то. Добре, стопата кески нове. Той пъти пинк, ведно с такава пинк. Пети пинк е такъв. Халият, сори. Пинк неко. Мога. Това го е правил некой бебе. О, да, видяхме. Пинк е панд гърл. Хот пинк гърл. И само да каза. И вие ми избирате името. Първи е написал името в коментарите. Това си ми е името. Пинкът кръл готин. Имам идея. Я вие си стоите за малко това приложение. Не казвам, че е задължително. Ако искате да го видите и да казвате какъв да ми скине. Не забавайте. Първия, който написа какво да ми е името, той и такова сте ми е името.